Носталгията на Анкара към бившите дунавски, одрински и битолски вилети и стратегическата й схема за ерозиране на българската държава са отразени в редица секретни доклади до правителството. Ето някои от тях. Строго поверително донесение от областния полицейски началник в Шумен до дирекцията на полицията, септември 1939 година. Донасям на почитаемата дирекция, че в последно време идващата от Турция кореспонденция до турци в селата е изпълнена с разни пострекателства към турското население в България и това става като че ли подаден знак. Поверително писмо на околийския полицейски началник в Горна Джумая до областния директор в Шумен, юни 1934 година. Донасям ви, господин директоре, че на 20 юни тази година със съдействието на военните и полицейските власти се извърши обиск в селата Мурат Лара и Буаз Кесен, тъй като по донесение на българското население в горните села, турското население държало скрити пушки, пистолети, патрони и една тежка картечница и от последните се мълвяло, че рано или късно при удобен случай тези места пак ще се владеят от Турция. В резултат на обиските са намерени 8 бойни пушки, 11 пистолета и патрони. Строго поверителна заповед на Министерството на вътрешните работи до областния полицейски директор в Шумен, юли 1934 година. Турското население из Дели Ормана било станало по-нахално и предизвикателно, благодарение на агитаторите, които кръстосвали Дели Ормана. Турското дружество Туран развивало особено трескава дейност. На 20 август настоящата година свиквало в град Варна курс на юнашките дружества. Само в периода 1948-1975 година нашите специални служби разгромяват десетки конспиративни групи. Под различни названия и в различно време нелегални формирования се появяват в Кърджали, Стара Загора, Благоевград, Пазарджик, Шумен, Пловдив, Бургас, Русе. По-късно, в периода 1985-1987 година, у нас са засечени и разкрити 42 турски подривни формирования. Сред тях е групата турски терористи, взривила на 9 март 1985 година край гара Буново вагона за майки с деца на бързия влак София-Бургас. Целта на престъпниците е била да задействат бомбата в близкия ЖП тунел и само случайно 3-минутно закъснение на влака в Златица предотвратява още по-голяма трагедия. При атентата, който е най-големият в историята на българските железници, загиват 7 човека. Сред тях 2 деца, а 9 души са тежко ранени. По-късно върху сградата на гарата е поставена плоча в памет на жертвите на протурския тероризъм. Всяка година на 9 март хора от Буново и близките селища идват тук на поклонение. Ние кога сме виждали толкова народ? Нашата села няма народ, летно време идват, ама сега да той е умряло. На този ден беше ми свършила смяната, вкъщи си бехме, даже имаше вече седянка в нас и чуваме страхотен гръм. Излизаме, навънка се чуват писъци и понеже ние като постови стрелочници сме военизирани и сме дължни при
аварии, при разни тежки случаи да се явяваме на работните места. Облякох се, като идвах насам, пушек, гълчавина, хората, паника, пищат, молят за водица, търсят майките си. Беше страшна картина. 2 вагона беха се разцепили като роза. Влакът има спирачно разстояние и беше спрял почти пред гарата, благодарение на това, че влакът закъснява 3 минути, иначе щеше да избухне в тунела, който е дълъг 3 км и щеше да стане страшна работа. Хората в тунела, паниката, после миризмата от гърма, от взрива. Едното детенце беше се ударило в стълб и мозъчето му беше на баластрата. Имаше много линейки, хора се притекоха, от селото дойдоха. Безстрашна работа, какво да се каже. Защо децата? Защо във вагона с майки с деца? Защо? Какво са виновни децата?